Ана Динкова, добро утро. Добро утро. Експеримент една седмица без телефон. Да, оказа се уникално тежка работа. Въобще такъв експеримент е малко сложен да се прави. В началото бях много ентусиазирана. В един момент започнах да усещам, че нещо ми липсва. Непрекъснато бърках по чанти, по джипове, звънят разни устройства около мен. Аз чуда моя телефон къде, сега кой ме търси, кой не ме търси и така малко. Леко се параноясва. Но мина едната седмица и след това наваксах отново с телефон. Вече дишам спокойно. Гледайте сега видео снимано. Ден след ден. Ден след ден, да, това е дневник. Вчера след обед мобилният ми телефон блокира. За първи път от години останах без всякаква връзка навън с няколко срещи, които предстоят, без никакъв начин да се свържа с хората, с които трябва да се срещна. И след няколко часа абсолютно чистосърдечна и пълна паника, реших да си направя един експеримент. Една седмица без мобилен телефон. Как ще комуникирам, как хората мен ще ме намират, какво ще се случва. Да видим. След като отминаха 2 дни и видях, че се справям с изнамирането на контакти, слава Богу, повечето ми контакти се съхраняват и в Gmail-а ми, успявам да комуникирам с хората, по-трудно те мен намират, тъй като са свикнали да ме търсят основно на мобилен телефон. Оставих няколко съобщения в профила си във Facebook и в Twitter, с които обясних, че съм без мобилен телефон и любезно моля, който има нещо спешно да ми казва, просто да ми го напише. Ден 3. Всеки път, когато не че и чуш телефон звъне, аз започвам да си проверявам чантата и да си бъркам джобовете, за да видя къде е моят телефон и дали някой не ме търси. Много е странно. Нещо като ослабен рефлекс, защо звънят чуждите телефони, а моя не звъни и чак след това се сещам, че ще бъде една седмица без телефон. За сега се справям добре. От време на време, когато ми се налага спешно да звъня на някого, изпадам в странната ситуация, в която си давам сметка, че аз не помня телефоните на Исус, дори на най-близките си. Ден 4. Днес денят не започна много добре, тъй като закъснях за стоматолог. Бях повикала такси от вкъщи, таксито не дойде, аз трябваше да се връщам обратно вкъщи и да поръчвам ново и това отне около половин час. Докато ако бях с мобилен телефон, можех директно на тротуара на улицата да се обадя и да проверя какво се случва, вместо да се разхожда. Едно от неудобствата на липсата на мобилен телефон очевидно е, че не можеш да разчиташ винаги всичко да се случва със същата бързина, както когато си с. Ден 5. Не забелязах нещо, което не ми е правило впечатление от години, че мога да се разхождам и да гледам града, да си гледам в краката и да не се спъвам. Да обръщам повече внимание на дъщеря ми, когато сме навън, без да си проверявам телефона, кой ме търси, да си чета съобщенията, отговарям, да дебна дали няма да получа някой спешен мейл. Много по-фокусирана и съсредоточена съм в момента. Много по-отпусната съм и съм много по-малко, стресирана, натоварена, напрегната. Късам лентата и когато съм навън на разходка и се забавлявам, си почивам истински, което е така много, много приятно и разтоварващо усещане. Ден 6. Днеска беше най-забавният ден, всъщност, защото бях на вечеря с приятели и бях единственият човек без мобилен телефон. Като така бях единствената, която следеше разговора, адекватно участваше в разговора, не се разсейвах и по някакъв начин не бях в нито една от паралелните селени, които предлагат, които и да е устройство за мобилна комуникация. Не бях във Facebook, не бях в Twitter, не правих снимки на храната, която ми сервират, за да ги фейсбуквам, поствам, ретуитвам, инстаграмвам или каквото и да е. Ден 7. Престанах да си търся телефона. Абсолютно се оттърсих от този условен рефлекс да се чудя къде ми е телефона, кой ме търси, кой не ме търси, пропуснати обаждания и така нататък. Преодолявам неудобствата да нямам телефон. Най-голямото предизвикателство е в процеса на работния ден да успявам да комуникирам с хората, особено когато има по-спешни неща, когато съм в движение. Това е единственото предизвикателство и единствената по-сложна част от ежедневието ми. До сега не съм имала никакви форс-мажорни обстоятелства, които да ми се налага да търся от някой друг телефон на заем или нещо супер спешно да се налага да съобщавам. Така че абсолютно една спокойна седмица, странно спокойна и като цяло добре мина. Доволна съм. Даже започвам да се чудя дали да не продължа малко по-дълго. Да видим какво ще стане евентуално един месец без телефон.
Виж, много сполучливо беше направила видеото. Обаче... Приличаше след... на такъв заложник на Ал-Кайда, нали, който... Само ти липсваше днешния вестник, нали? Да. Но не е било драма. Да, бе, всъщност, последното видео... Ти споменал, издаде се още в началото, че си имала интернет. И то... Имах интернет, обаче, когато си беше осигурила една седмица спокоен живот, така ги разбирам. Спокоен живот. След последното видео трябваше да излизам, имах няколко срещи и след едната се проточи и трябваше да взимам детето от училище, трябваше да помоля някой да взима детето от училище. И въобще няколко неща ми се струпаха наведнъж и няма как да реагираш. Бях без компютър, този да мога да напиша мейл на всички свързани по веригата, отидете, вземете хлопете или направете нещо друго. Изведнъж казва, че има някакви моменти, в които наистина вече живота ни е толкова динамичен и така сме свикнали да живеем на бързи обороти винаги във връзка с един с друг, че ти имаш нужда, когато трябва да се обадиш на някой, да можеш да го направиш сега и веднага. Така че най-накрая в крайната ни беше никога повече такива експерименти няма да си правя. Но не беше пълен. Наистина имах интернет, от време на време взимах телефони назаем, за да се обаждам. А ти имаш ли на Александър телефон, защото аз не му го знам, но изучи, трябва много успешно да му се обадя. Имаше такива комични истории. Да разбирам, но че технологиите беше... там и развитието няма връщане назад. Няма връщане назад, да. Освен ако не си промениш радикално начина на живот. Това според мен са свързани неща. Да станеш учелник, да пуснеш примерно, брада и да отидеш в пещера. Аз okay. Мисля брада да не пускам за сега, така че... Ама много ще ти отива. Следващия път с изкуствено за проба. Стоп, спрете, моля. Добре. Аз съм влезла в фаза вече. Предлагам да минем нататък 15 години. Вкусно, вкусно, вкусно. Колко да е вкусно? 15 години. И колко да е вкусно от Тим Бъчваров. Там го виждам с една... Там ли? Аха. Сламена шапка. Я го видях. А вижте сега, ути през годините имам кадри, на които доста се забавлява.